Казвам се Петър Петровски, ръководител съм на Cyber Security отдела на Codix България ЕАД. Codix се занимава с производството на софтуер, казва се AMX, който е свързан с факторинг, Debt Collection и лизинг. Ние сме пионери в областта. Софтуера ни е, може би, един от най-добрите в световен мащаб. Много ми харесва. Едно от основните неща е, че се събират невероятни умове на едно и също място и имат комуникация между клиенти и производители на софтуер. Могат да се научат много нови неща, включително и за новите директиви и промени в security индустрията. Както казах в предишния въпрос, това са едни от основните неща, които би ги препоръчал на колеги и на партньори в следващата такава конференция. Иновативните решения, които се представят на конференцията, това са неща, които по принцип е доста трудно да откриеш сам, ровейки из интернет или в една такава колаборация, която е обикновено доста продуктово насочена с различните вендори. Тук ги има всичките и можеш да отсееш това, което ти е нужно.